Добре, избягай. Сляв ей дървото! Трябва по-натясно да излъж. И тук там се получка. Кажи глътна въздух. Аз мисля, че надясно ще му е по-трудно. Що към камъчките карай? Дървото! Повече дърво го подкрепя. Да. Красте и там горе, бе. Там е, горе. Дай назад го изпре, бе. Кажи глътна въздух. Да, ще видиш, що става джипове, не става сега телента. Да, ама виж, не може да дадат никъде. Ма ти, аз сега телето няма ще може да там. Къде, там ли бе? Как не е? На кантарче да. Дай да оправя оборотите. Тук нямаш проблеми. Трябва да държиш камъчките, обаче на кловата хвърля. Това няма хвърля нататък. Или да пробваме малко един полото там. Защото там като чупиш 10 дни. Да, ама е малко. Ама спре, ей! Малко малко. Ще излезе още малко. Малко отпусни, ще излезеш, малко. Дай ляп, ляп, ляп. Десен. Ляп трябва. С ляп дай, завърти ляп, бе. Ляп. Да стъпи на рамо. Давай, или ако го отпусни, ще излезнете. Отпусни го с ляп назад малко. Дай ляп. Ляп, бе. Къде бе? Ей, те ляво, дай. Лекичко го отпусни. Дай. Стига. Дай, с десен. Изправи десен. Изправи. Дай. Дай. Няма нафта, бе. Спри го. Стига то. Стойте. Ага. Стой го там. Величко, колко е часа? Часа колко е? Час на смъртта. Жилевски! Дао пане! Давай! Малко десен дай, Величко. Давай! Захапана. Много малко.